Ние, учениците в клуб училищни медии на професионална техническа гимназия Иван Райнов, решихме да отдадем почет на тези двама титани на българското възраждане – Паисий и Софроний, като създадем проект за изработване на наш училищен препис на история славянобългарска. Предвиждаме този амбициозен проект да бъде изпълнен за 6 месеца, от ноември 2024 до април 2025 година. И в него да вземат участие всички ученици на гимназията. Историята ще бъде разделена на части и всеки клас ще има за задача да препише определен брой страници. В преписваческата дейност ще се включат и всички учители и служители на гимназията. И така преписът на история славянобългарска ще бъде творчески продукт на цялата училищна общност. През месец април отделните части ще бъдат обединени. Книгата подвързана и в навечерието на патронния празник тържествено ще я предадем на съхранение в училищната библиотека. Нека всички ние си пожелаем успех. Това амбициозно начинание да се изпълним с творческо вдъхновение и патриотичен план. С гордост, че сме българи, така както ни учеше Паисий. Да се познават случилите се по-рано в този свят неща и делата на уния, които са живеели на земята, е не само полезно, но и твърде потребно, любомъдри читатели. Ако навикнеш да прочиташ често тия неща, ще се обогатиш с разум, не ще бъдеш много неизкусен и ще отговаряш на малките деца и простите хора, когато при случай те запитат за станалите по-рано света деяния от черковната и гражданска история. И не по-малко ще се срамуваш, когато не можеш да отговориш за тях. Така започва книгата, положила основите на българската национална идеология. Думите звучат съвременно, въпреки че са написани преди повече от 260 години. С тях Паисий пали пожара на народното свестяване, чрез тях вдъхва народностното съзнание и сили у българския народ, изтръгва го от неговото отчаяние и поставя началото на българското възраждане. Но едва ли всичко това щеше да се случи, ако не бяха хората тръгнали по неговите стъпки. Най-първият от тях е друг велик син на възрожденската епоха – Софроний Врачански. Ще ни споделиш ли как се роди идеята на училищната общност да препише история славянобългарска? Ами, водещо беше въпроса как ние да отбележим 260 години от създаването на първия препис на Паисиевата история от Софроний. Идеята ни бе дадена от нашата госпожа учителка по история, госпожа Румяна Кирова. И творбата на Паисий и усилията на Софроний да продължи делото му трябваше да бъдат отбелязани подобаващо, но така, че да се предизвика ученическия интерес у нас и да остане траен спомен. Една древна китайска мъдрост гласи: чуй и ще забравиш, виж и ще запомниш, преживей и ще разбереш. Идеята се роди мигновенно. Трябваше да препишем историята и така всички ние ученици, учители,
служители да се преживеем създаването и разпространението на най-българската книга. В началото на 1765 г. младият едва 23 годишен свещеник Стойко Владиславов среща Паисий в Котел, където отецът му показва своята историица. Поп Стойко, бъдещият Софроний, веднага го захваща да направи неин препис, който остава в историята като първия Софрониев препис. Госпожо Крайнова, да се направи препис на история с българска не е нещо много оригинално. Защо професионална техническа гимназия Иван Райнов трябва да се зададе свой препис? Напоследък все повече се говори за проектно базираното обучение, което дава възможност на младите хора да влизат в ролята на анализатори, изследователи, да могат да разглеждат даден казус и да работят по проект в екип, като в същото време те могат да разпределят своите задачи, да се забавляват, да учат и в същото време да развиват своята креативност. Затова, когато при мен дойде комисията по маркетинг и реклама в нашето училище, с предложение да направим един такъв препис на история среднобългарска, и то в момент, когато се навършват 260 години от създаването на първия препис, аз видях възможност учениците да се включат в един реален проект, който ще даде възможност те да, докосвайки се до словото на Паисий, да обменят своите знания както по български език, така и по българска история. В същото време така видях възможност целият екип на гимназията да се прояви като една общност, в която всички ние, учители, ученици, служители, ръководство, сме съратници и съмишленици в осъществяването на един проект, а именно преписа на историята. И на последно място, но не по значение, това, че в нашите динамични времена, когато учениците владеят по-добре английски език и езика на технологиите от български език, и когато градят така своите планове да отидат да учат или да работят в чужбина, мисля, че думите на Паисий, ти българин не се не знае своя род и език и учи на своя език, са изключително актуални и мисля, че всеки един от учениците трябва да се докосне до тях от първо лице. Благодаря ви и аз. Здравейте, госпожо Кирова. Ще може ли да ни разкажете за техническата страна в изпълнението на този амбициозен проект? Техническите въпросителни при изпълнение на проекта бяха много, като най-важният въпрос беше свързан с текста, който ще преписват учениците. Дали да следваме оригиналния текст на Паисий. Ние знаем, че той създава своята творба на говоримият по това време български език, но разбира се, той е архаичен, с много непознати за учениците изрази, с падежните форми, които тогава са били много ясно забележими в речта на българите, или да използваме съвременния български език, като по този начин всеки от учениците ще може с кристална яснота да разбере идеите, които Паисий е вложил в написването на своята епохална творба история славянобългарска. Когато говорим за техническото изпълнение на проекта, не е без значение да споменем и избора на формат, каква да бъде големината на книгата. С оглед на това, че ще се пише на ръка, избрахме формата да бъде А4, за да може самите букви, които ще изписват децата, да бъдат по-големи, да може след това лесно да се чете. Сравнително труден беше избора на писалка, която да използваме,
така че написаното от едната страна на страницата да не си личи на следващата и нали, текста от двете страни да бъде ясно четлив. Но една по една всички тези пречки ние ги отстранявахме и в крайна сметка аз съм сигурна, че резултатът е един изключителен не само по съдържание, но и по форма продукт на цялата училищна общност. Благодаря ви, госпожо Кирова. Здравей, какво мислиш за проекта на училището за препис на история на български? Гордея се, че бях част от този проект и съм сигурен, че моите родители също се гордеят с мен. Здравейте, госпожо Демирова. Вие вашия клас приключихте първи вашата част от проекта. Как го постигнахте толкова бързо? След като казах на моите ученици за инициативата на гимназията за преписване на история славянобългарска, те много добре го приеха това нещо и трептяха, нали, да започнем да преписваме история славянобългарска. Неколкократно ме питаха вече ще почне ли този процес. След като ни дадоха листите, останаха ден петък след часовете, преписвахме до късно история славянобългарска. Бяха много въодушевени от това нещо. На следващата седмица, първите дни, понеделник, вторник, оставахме след часовете. За тях беше много интересно и с голяма гордост, че участват в този проект на гимназията. И тяхните имена ще бъдат записани, нали, че те са участвали в преписването на история славянобългарска. Горда съм с учениците си. Благодаря за интервюто, госпожо. Благодаря и аз. Здравейте, госпожо Стойкова. Как асоциирате училището с история славянобългарска? Професионална техническа гимназия Иван Райнов Ямбол има дълга история. Първото тя е построена върху толкова много история. Двора на училището винаги виждате, всяка сутрин виждате. Крепостната стена, от към физкултурния салон, другата част на стената, най-старото професионално техническо училище, направено с едно страхотно дарение и всичко това е история. И въпреки, че в годините са променили професии, специалности, променили са учебни планове, учебни програми, се е запазил духа на българина, на твореца, на търсещия човек, с което много се гордия с нашето училище и така както се гордием с България, с нашата история, се гордием и с нашето училище. Благодаря за това. Здравей, какво мислиш за проекта на училището да преписваме история славянобългарска? Че е доста добра идея. Защо? Защото българите трябва да знаят какво е направил Паисий Хилендарски за тях. Здравейте, Иванче. Какво почувствахте, когато към вас бе отправена покана да се присъедините към проекта на училището, да се препише история славянобългарска? Изпитах радост. Радост, че решихте да участвам във вашия проект за пренаписване на история славянобългарска. Аз от времето, когато бях ученичка, не съм чела Паисий Хилендарски. Затова, че много ви благодаря. Аз благодаря за внимание. Благодаря. Здравей, Вайло. Искам да ти задам един въпрос. Ти си от снимачния екип на професионална техническа гимназия Иван Райнов. Как решихте с твоя екип да се сформирате и да заснимате и да изготвите история славянобългарска, както и нейния препис? Аз и моите съученици Борис и Любо от 10-я клас, с които сформираме снимачния екип. Участваме в клуба Знаме Мога и сме влюбени в техниката. С фотография се занимаваме на любителски начала, но за сметка на това с голям ентусиазъм. В последствие на действията към нас се присъедини и Панайот от 10-ти клас, който също има големи познания за обработка и видеозаснемане. Когато разбрахме за този проект, веднага се присъединихме към неговото заснемане
И още от началото започнаха да ни идват идеи и да виждаме готовата визия на клипа и по този начин да започваме работа. Здравей, какво мислиш за проекта на училището за препис на история в севернобългарска? Харесва ми идеята за преписването на имената на учениците в края на книгата История славянобългарска, защото по този начин името ми ще бъде запазено в историята, а випускът ми ще бъде запомнен с випуска, който преписва История славянобългарска. Здравейте, госпожо Хорозова. Мислите ли, че проектът сплотява училищната общност? Една от задачи на моята работа като педагогически съветник в гимназията е да бъда моста между ученици, учители и родители. И всъщност точно това обединение подсилва уважението и връзката между всички нас. В многобройните мероприятия и инициативи, които сме и продължаваме да организираме годините в ПТГ Иван Райнов, град Ямбол, една от целите ни е да обединим всички в една кауза или в едно събитие, да постигнем уважение и толерантност и също да засилим това чувство на принадлежност към общността на училищно ниво. И както знаем от нашата история, съединението прави силата. Така мога да заявя с радост и гордост, че този иновативен проект е поредно доказателство за сплотяване и за свързаност между всички педагогически специалисти, служители, ученици и ръководството на гимназията, обединени в написването на едно велико произведение, нашата българска историография, история севернобългарска от Паисий Хилендарски. Благодаря за думите, господа. Здравей, какво мислиш за проекта на училището за препис на история севернобългарска? До сега не бях участвал в такова начинание. Бях любопитен как ще се получи проекта. Благодаря за думите. За преписа на история севернобългарска научих от Комисията по реклама и маркетинг, в която имам удоволствието да членувам. Смятам, че това е една страхотна инициатива, която дава възможност на нашата училищна общност да се разрасне и да достигне повече ученици и повече желаящи да участват в нея. Госпожо Минчева. Здравей! Госпожо Минчева, нужна ли ни е днес история севернобългарска? Краткият отговор е да. Много нужно. Защото ние хората имаме способността да забравяме кои сме, за какво се борим, какви са нашите идеали. Паисиевата история, писана във време, в което българите са били част от една огромна империя и се появява в момент, в който е трябвало да си припомним кои сме, но и днес ние забравяме, че сме част от европейската цивилизация и сме допринесли много за нейното изграждане във вида, в който я знаем днес. История славянобългарска е особено належаща в момент, когато голяма част, особено от младите хора, забравиха българските букви и започнаха да пишат на латиница. Този проект, който се осъществява в училище, с идеята да си припомним всички ние, кои сме. Да си припомним Паисиевата история. Всеки един ученик, учител, служител в техническа гимназия Иван Райнов, докосвайки се до преписа на история славянобългарска, до думите на Паисий, ние си припомняме неговите слова. Да, ние имаме с какво да се гордеем. А история славянобългарска показва, че ние сме допринесли нещо за изграждане на европейската цивилизация. Благодаря за думите, госпожо. Моля. Започнахме краткото си повествование с думите на Паисий и пак с неговите думи ще завършим. От много време погребаните и забравени неща едва събрах заедно. Написах речи и думи.
Не съм учил никак, нито граматика, нито светски науки, но за простите българи просто я написах. Не се стараех според граматиката да нареждам речите и да намествам думите, но да събера заедно тая историица.